Тя е безспорно една от най-талантливите български актриси. Тя е и безспорната любимка на поколения българи. Хората обичат именно заради тази непресторена емоция, нестихваща енергия. Ето заради този неподражаем глас, заразителен смях, чувството за хумор и голямата доза самоирония. Това са неща присъщи на широко скроените и на талантливите интелигентни хора. Освен това, тя е жена с много лица. Тя е актриса, но и майка, баба, свекърва, приятел, муза. Тъща на мозето от домашен арест. Тъща. Така че може би заради това е една книга, която излезе преди 10 години, нейна автобиографична. Пък може и да не заради това, но може и така да се каже, озаглавена една втора живот. Със сигурност половината е живот поне изцяло отдаден на публиката, а другата половина на семейството. Но дори да не е така, важното е, че в двете половини на живота си тя е пределно искрена, без излишна суета. Просто както виждате, един водопад от усмивки и енергия. Между другото, тази нейна книга, доколкото знам, има вече 7 издания по една втора живот, нали? Може да съдите сами какъв е интересът към нея, а ние сме имали възможността да я представим и тук в Карлово, вероятно си спомняте преди известно време. Тази нейна така неуморима природа ни позволява да стои при вече постигнатото. Можете постоянно да я видите впусната в нови начинания, в нови проекти у нас и в чужбина. Спомняте си, че през пролетта в маратона на четенето тя гостува с един такъв проект тук при нас. Може да се снима във филм, да участва в предаване, но винаги е обърната към хората, защото тя продължава да води своята публика в територията на красивото и смисленото. Вероятно това е и причината, и това е дало идеята и за издаването на тази нейна втора автобиографична книга, която е чудесният повод да бъдем днес тук и отново да се срещнем с нея. Една книга, която излезе от печат буквално преди броени дни, мисля, че на 1 октомври. Тоест Карлова е от първите места, където читателите и почитателите на голямата актриса ще имат възможност да се докоснат до нея. Така че сме безкрайно благодарни и на издателство Книгомания, и на нашите гости за това, че откликнаха на нашата покана и в много натоварения си график от срещи и пътувания намериха време да дойдат тук при нас в Карлово. Книгата е озаглавена Дневници и делници и в нея действително можете да видите откъси от дневниците на актрисата, нейни записки, писма през годините, много интересен снимков материал. Ще открият още един нейн талант. Има скици, които тя е рисувала. Нейните разкази за пътя и в годините през театъра, киното, срещите и съвместната работа с големите български актьори, звездите на българското кино и театър, ще ви разкажат много интересни истории за тези хора, пък и за личности като Лилия Иванова, Николай Хайтов, т.е. едни знакови фигури, останали в културната история на съвременна България. Надявам се, някои от тези истории ще научим тази вечер от самата нея. Нея, която в едно от бройните интервюта, което тя не обича много да дава, но ги има, беше определена така. Тя е безкрайно чувствителна и е като денонощен отворен храм за вълненията на всички хора. Тя се усмихва на всеки минувач, който е погледне на улицата. Тя обича туалети, особено шалове и малки дъвчащи бомбони. Тя обича хората, а всички обичат нея. Другият ми гост тази вечер също не се нуждае от кой знае какво представен. Един бек, в този случай с качеството си на редактор и съставител на книгата. Един безкрайно енергичен, организиран човек, който задължително работи по няколко проекта едновременно, поне по една-две биографии и няколко филма. Така че негови приятели се съмняват, че той е човек от друго място и разполага с повече от 24 часа на ден, защото просто няма как да свърши всичката тази работа в едно нормално човешко денонощие. За него обаче енергията е въпрос на мотивация и той се ръководи от правилото, че животът ни е даден, за да се справяме с него. Много неща могат да се кажат за нашите гости, но мисля, че случай е достатъчно да кажем само, че днес имаме удоволствието и възможността отново тук при нас в Карлово на гости да бъдат те. Той е един добър приятел на нашия град, Георги Тошев. Тя е неповторимата, неуморимата, единствената Татяна Лолова. Аз ще кажа няколко думи за тази книга, която е много по-различна от прекрасната и автобиография, написана, както вече казахте, в съавторство с професор Георги Каприев.
Тази книга се роди малко на шега и малко нарочно. В последните 12 години Татяна Лолова и Светослав Светославов Славето са едни от най-близките ми хора, заедно с моето семейство. Аз се запознах с Татяна Лолова, след като преди 10 години, така добре се запознах, преди това я познавах така, както всички я познаваме, но в сатиричния театър по повод годишна на Невена Коканова аз бях направил първата книга, първия филм, който съм показвал и при вас. И от камерната зала решихме с тогавашния директор да поканим колегите на Невена Коканова и приятели. Такова много домашно. Имаше не много артисти от колегите. Истина е, че някои вече не бяха между нас, но и от тези, които бяха между нас, не много дойдоха. Но там, на един ред, сама, беше Татяна Лолова. Когато започваше «Добър ден, добър ден», приключи цялата тази история, след което филма свърши, книгата, и аз видях една развълнувана, разплакана Татяна Лолова, която каза: «Може ли да ви прегърна?» Представете си за мен, журналиста, че въобще тя знае кой съм, а пък иска да ме прегърне, а пък е развълнувана. Какво усещам? И след тази прегръдка, вдъхновена от Невена Коканова, но прегръдка на Татяна Лолова, аз разбрах, че тя, към която съм изпитвал ужасен респект, толкова съм искал да се доближа до нея и толкова не съм могъл, вече няма граници за нашето приятелство. Но пак дадох и книга, тя ми каза много хубави думи за филма, за Невена и се разотидохме. Минават няколко дена, няколко месеца, аз съм в една пицария, известна в София, до мен един елегантен човек, който аз знам кой е, с сако, тук кърпичката, изключителен. Чака една компания и аз съм с друга компания и казвам: да, това е мъжа на Татяна Лолова. Така, да бе, да. Казвам: това е Славето. Да бе, да. Славето, да, нещо аз поръчваме си, той неговите хора не идват, разбира се, от неговите хора е брата на Татяна Лолова, Татяна Лолова, те закъсняват. И ние от дума на дума ставаме така, съседи по маса, които хубаво си говорят. Разбира се, че Славето се сеща аз кой съм, аз му казвам, че знам кой е той, а Славето беше човек, който преди да стане много известен международен художник, за това ще ви говори госпожа Лолова, беше един много скромен човек, който никога не е обичал да бъде отпред. В семейство Светославови има само една жена, която седи отпред, и тя е Татяна Лолова. Така вече започна нашето приятелство, ние много сме пътували, така-така. До края на миналата година, когато трябваше да се разделим със Славето. И това беше много болезнено за всички нас, които го обичаме, но най-вече за жената, която е била до него и до последно 56 години. Аз съм написал в началото на тази книга, че в този трошлив свят не мога да си представя някакви хора да са 10 години заедно с любов и разбирателство, а 56 ми се струва абсолютно невъзможно. Да, разбира се, Татяна Лолова ще ви каже, че при това имала и друг мъж, но по-важното е, че тогава, когато тя остана сама, обгрижвана и обичана от приятели, от нейния син, децата си, тя трябваше нещо да направи. Тогава аз много хитро прибягнах до една хитрост, която приложих към майка ми. Бързо нещо да пише, да... А Славето ме беше помолил едни кутии с нейните безкрайни архиви да бъдат подредени. И казах: Таня, айде да започнем една книга. Да, да, ти пишеш за Невена Коканова, за Стефан Данилов, за мене. Знам, че нямаш време. Аз те обичам, но ти нямаш време, не искам нищо. Казвам: не, ние ще направим една книга. И така започна едно много мъчително връщане назад в спомените, когато си сам в един дом, с страшно много спомени, с един отсъстващ важен човек, с снимките и с бележките. Открих невероятни нейни тетрадки. Част от тях са вътре, но най-важното, открих таланта на един пишещ човек. И ако в предишната книга Татяна Лолова, както само тя умее, е разказвала, а Каприев е записвал и е давал да чете, и тя е поправила и е връщала и му се е карала и е изисквала от него да стане хубава книга, този път всеки ред в тази книга е излязъл изпод пръстите на и душата на Татяна Лолова, защото това са свидетелства за един много голям период и най-ценното. Татяна Лолова, начинът, по който вижда своите колеги. В тези среди се говори, че никой не обича.
Тази книга опровергава това твърдение. И вие ще видите, че тя не само ги обича, не само ги е забелязала, дори хора като Стоянка Мутафова, дето винаги разправят ме, те са една срещу друга, защото са най-големите артисти. Не е верно. Прочетете тази книга. Скъпи приятели, много ви обичам. Много се радвам, че дойдохме. Господин, на който не знам от коя планета е, бил журналист, моля ви се. Аз знам какво значи журналист. За това нещо нямам определение. Това не е от тази планета. То никой от планетата не може да издържи 24 часа нон-стоп да прави нещо за някого, за да стигне до всички. Верно е, че аз бях чувала за него всички са чували, а сега вече всички знаят за него и го обичат всички с изключение на тези, които... Ей, този пък Жоро, пък той пък всичко пък може. Еми може. Еми може, а лужи го ти! Когато бях на премиерата на първата му книга за Невена Коканова, аз отидох и му казах, позволете ми да ви прегърна и да ви кажа, че аз по-изискано, печатно произведение не съм виждала. И че Невена наистина заслужаваше това. Светла и памет, тя си тръгна рано, но остави, освен спомена сред всички, които са се докосвали до нея, остави всички филми и остава в книгите, които Георги Тошев пише за нея. Трябва да ви кажа, имаше един малък период, когато тя не е завършила надфис. Не са я приели. Вижте, има къла. От иконата на българското кино в комисията решават, че тя не е за артистка. Но тя се запознава с Шарлето, който е кинорежисьор, стават съпрузи и двамата почват да обикалят театрите. Невена, преди да се прочуе с Тютюн, беше вече прочута с Бъди щастлива, Ани и с останалите филми. Но то беше едно русоляво, сине око, момиченце, което израсна в една солидна, елегантна, умна и преуспяла филмова актриса, и то българска, но навсякъде, където са я виждали, са се влюбвали в нея. След Тютюн, казвам ви отначало, Шарлето много сполучи, защото то беше едно русичко наивно такова. И то се залепи за мене в театъра, като дойде в сатирата, защото тя искаше от всеки да купи всичко, което не е могла сама да получи, да го вземе от другия. И успяваше да го вземе така, че го прилагаше по свой начин. Но това, че се влюби в нея най-великолепния синеок, не му знам професията. Няма, просто мисля, че не е землянин. Сега, една част от моята книга, трябва да ви кажа, че една ето такава голяма част, ще видите нейни снимки с всички мои колеги. Ще я видите и с мен снимана. Ще я видите на две страници, прекрасна, красива, в едно от нейните изпълнения. Това е в моята книга. Това е като памет за Невена. Тя никога няма да изчезне от ума ни, от сърцата ни. И от това, че аз съм играла с тия колеги, а тя се е снимала с тях. И даже с Лолова има снимки, то доста. По едно време ние бяхме неразделни и по едно време се намери някой, който ни раздели. Но нали знаете, че няма нищо по-лесно неразделните да се разделят. Става случайно, но и след като бяхме разделени, по едно време ще пътуваме за Кипър да снимаме филм при Гоша Стоянов за Кирил Философ. И аз играех дойката, Венчето играеше някаква друга роля. И понеже с мъжа ми, с колата минаваме покрай тях,
Тя каза, може ли да ме вземете да отидем заедно? А уж бяхме разделени. Никога не сме се карали. Никога. Тази раздяла беше просто от това, че тя беше прекалено заета в едно нещо, аз прекалено заета в друго нещо. И ние минахме и я взехме. Отиваме за Кипър. Прехвърляне трябва да има на Атина. Атина трябва да има прехвърляне на Гърция. И се оказва, че трябва да седим 8 часа на летището без право да излизаме. Тогава Невена каза Любчо Шарланджиев, прекрасният и съпруг и режисьор, който беше си отишъл. Каза, Любчо ми остави ето тези пари и ми каза, използвай ги за нещо с приятели. Тогава как го използва тя? Обади се в българското посолство, тя вече имаше респект, имаха всички от нея. Обади се на посланика, много мило, и както беше забранено, ни пуснаха, изпратиха две коли от посолството, а пък аз, тъй като за 8 март бях пяла песента на Васко Найденов «Не, не си отивай» на гръцки, защото Рашко Младенов беше накарал всяка една на различен език, на мен ми се падна гръцки и ние сме в Атина. И аз отивам при граничарите и викам «Охи, охи, ми февгиз, да ми не аз хима». Това е «Не, не си отивай» на гръцки. Граничарите едно видяха, че от посолството се обажда, друго тук една пее на гръцки. Дай да ги пуснем тия, че за 8 часа ще съсипат летището. Заведоха ни в посолството с две луксозни коли. Тогава за първ път усетих какво е климатик. И от тогава го ненавиждам климатик, защото много духе. И простудява нашите нежни гласни струни. Но тогава беше хубаво, защото беше горещо наистина. Там ни нахраниха и ни пратиха на Акропола. В тия 8 часа, дето трябваше да седим на летището. На Акропола аз отново изпях охи, охи, мефенки, защото имаше чуждестранни туристи и тъй като те решиха, че това е част от програмата на Акропола, ми ръкопляскаха. След това вече се качихме, отидохме в Кипър. В Кипър никой не знаеше, че сме неразделни. Т.е. всички знаеха, че сме неразделни. И затова не ни разделиха, ни сложиха в една стая. И в тази стая през март и април на балкона ние с Невена правихме слънчеви бани, защото такъв е климата в Кипър. Вие самите сигурно имате роднини, които се преместиха да живеят и работят в Кипър. Ако нямате, идете да видите. Кипър е хубаво място. Искам да ви прочета какво пише на последната страница. Много съм играла и съм чела интересни текстове на глас пред публика. Актьорът насита няма. Иска още и още, а като спре да иска, значи не е вече актьор, а иска да стане режисьор. Та да събере около себе си една група актьорчета и той да им казва какво да правят по сцената, че те не знаят. Или, ако не да стане режисьор, започва да пише автобиографии. Като мен. На всеки му се дописа. Аз се чуда как си губите времето ми, не отивате вкъщи да седнете, да вземете молива или там с новите техники, ако сте добре, да седнете да пишете. Всеки трябва да остави нещо написано, да се знае къде е бил, кога е бил, защо е бил, какво е правил. Писатели много, читателите намаляха. Моля ви, вие да бъдете от тези, които са още читатели. Да не кажа, няма ги читателите. Няма време за четене. Ей! Някой прохърка. Тихо! Ще го събудиш и ще седне да пропише. Книгата ще си я прочетете сами, но аз бих ви прочела за моят Парцалев. Той, за съжаление, си отиде. Моят Парцалев. Черна лъскава коса, блестящи тъмни очи, дълги извити мигли, тънки мустачки, стройна фигура,
елегантно екстравагантен, сдържан и щедър, чакан, обичан, сияен и мрачен понякога. С изразителни китки, дълги пръсти, обсипани с пръстени, с фрак и с селски потури. Даже когато играеше с селските потури, той беше на ръцете с всички пръстени и на палците си имаше пръстени. И бяха много красиви. И ръцете му, и пръстените върху неговите ръце. Характерен глас, център на шумни компании, никога сам, но самотен, нежен и груб понякога, нямаше кътче в България останало непосетено от него. Малки и големи зали, поляни и стадиони, характерен глас, имитиран, но неповторен, романтичен, ярък, Дон Кихот, мечтаната роля, мечтана, но не изиграна. И аз бях до него понякога на сцената и на екрана, на естрадата и в живота, на тъжния клоун, който раздаваше смях. Участвам в предаването 60 години БНТ. Такава млада и да може да говори за 60 годишнината на БНТ. Аз съм участвала от началото в тази телевизия и я обожавам. Отидох с удоволствие и викам, сега другите ще кажете, гледайте, лоба пак. Пак тя говори, няма ли някой друг да каже за 60 годишнината? Трябва да ви кажа тъжната истина. Почти няма. Случайно съм останала. Може съм била малко по-млада от тези, които са си отишли. Просто няма за 60 годишнината кой друг. И затова лолова. Лолова за 60 годишнината. Че аз ако имах пари, бих платила за някои неща, които ме канят. Уважаема госпожо Лолова, господин Тошев, наблюдавах, когато влязахте в залата, лицата на всички присъстващи веднага грейнаха в усмивка. Затова, защото когато кажем, чуем Татяна Лолова, първото, което да се усмихнем. Това е вече като вроден навик. В началото на срещата ви казахте, че много ни обичате. Любовта е взаимна. Вижте, залата е пълна и хората са дошли, затова защото вие сте оставили такава следа в нашето съзнание за всичко, което сте направили и в театъра, и в киното. Изобщо вашето поколение, а като гледам тук присъстващите, всички имаме щастието наистина да се запознаем с тези велики постижения в киното и в театъра, които дадоха вашето поколение. Защото както Стефка скочи 2,9 и никой не може повече, така и вашето поколение толкова много вдигна лефата, че сега правят някакви опити, ама все по 2,9. Има много долу. Това е моето мнение и мисля, че то се споделя и от присъстващите в залата. Винаги, вие сте добре дошла в нашия град, винаги тази зала ще бъде пълна. Затова, защото ние ви обичаме.